Защо трябва да си в това състояние? Атанас е преуморен от живота. Най-вероятно. Айде, давате по телевизията, гледай малко. Гледай малко по телевизията, ще ти дават. И я кажи сега как е компанията? Компанията е супер. Караджов е с нас. Има рожден ден, да е жив и здрав. Аз съм. Георги? И момчетата? Сега отиваме в Стокхолм при сестра ми и при майка ми. Затягаме коланите и излитаме. Какво става, Георги? Пътувам за Франкфурт първо и след това за Стокхолм. Как е групата? Умрели глави. Не съм кадър аз. Георги, ти спал ли си с стюардеса някога? А, да, с стюардеса. А, коя бе? Нищо особено, би каза, че. Една стюардеса, но то не е нищо особено. Даже имам секс костюм за стюардеси. Лаже! Имам, бе. У вас? С шапката, с едно такова. Много хубаво. Мало ти го дам да го ползваш, не? Скачам ли ли? Хайде скача! Креми! Здравей! Ще правим, не ме страшно. Как сте? Къде си бе, Розалия? Не се бъдеш нормално, ще ти стане страшно. Ще ме отрежда. С две голям ножици имам на си. Огромни са. А добре, вие оставите сутиене, използвате ли тук? Не, сутиене няма. Добре, ясно. Чакай. В Швеция е модерно. Чакай. И аз не го носа. Между... Как си, Наско? Много добре. Точно както изглеждам. Мана вечер е препил. Направил се го кадър. Ти го питаш как е. Виждам, че не мога гледа. Ти се труден за рисуване. Следваме Розалия, при нея Танас, че екип е много голям. Кацахме на летището, взехме един рентакар, знаете кой е шофьора, и отиваме към хотела. Малко да се оправиме, след това сме на вечеря при мама. Тони, я кажи сега първи впечатления от Швеция. Човек, аз съм направо оплашен. Тия хора какви таксите имат? Като ние си караме новите коли,
Те са Тесли, те са Мерцеси, те са БМВ-та. Всичко на ток. Няма дизел, че да трака. Всичко е европейска работа. Много е готово. Ти гледай как караш, ей, Лутко. На те свалям от колата. Токовите гаси, гаси. Готови ли сте? Vamos. Vamos a la playa. Само моля ви се, бъдете се навън. Кто пришел? Вътре с обувки, нали? Не! Събувай, кочуги! Не тук, Кумчо! Не тук! Да махна малко от моето, чакай! Здравей! Здравей! Как си? По-добре! По-добре? Гого, тия дни не ми беше добре, защото се ядосах и дигнах много висока кръвна нарека. Имахме ситуация от преди няколко дни и майка ми беше... Тейка едно Олга интервю. Казвам се Олга Деспотова. Първата жена на господин Йордан Бачорски и майка на целия клан Бачорски. Нашето семейство е едно много широко скроено семейство, в което има сватби, разводи, раздели, събирания, много деца. Това е една голяма фамилия с много разнообразен живот. С бившия ми съпруг се запознахме като спортисти. Бяхме женени 10 години точно, след като се получиха разни недоразумения, основани на лични връзки и разделяне на позициите и възгледите за живота, стигнахме и до развод. За 10 години успяхме да създадем 4 деца, къща, вила. Опитахме се да направим заведение, но не успяхме да създадем хармонични отношения, които да продължат. Децата бяха на 5, 6, 7, 8 години, когато се разведохме. След като се разведохме, 6 години аз ги гледах сама. Бих разказала повече за мене си, защото не бих искала да разказвам грозни неща за бившия ми съпруг, така че ще разкажа за себе си. Наложи ми се много да работя, защото да издържаш 4 деца не е лесно. Бившия ми съпруг ми беше много ядосан и ме наказваше икономически. Господин Бачорски се опитваше да ги спечели с пари. И една част от момчетата се съблазниха и отидоха при него. Това беха Антон и Даниел. И аз нямам упрек в сърцето си, защото по-лесно се живее на место, в което има пари. А Наско и Розали останаха при мен и изкарахме едно дълго бедно съществуване, докато успеем да се измъкнем от това. Свързано с много работа, с много упоритост. Пътувахме в чужбина тримата, работехме в различни страни. С Наско се разделихме примерно след 8-9 годишно заедно съществуване. Той си пое по неговия път, имаше партньор. Розалия и аз също се разделяхме в определени години. Аз работех в една държава, тя в друга. Айде. Розалия, ти не ме прегръщаш, не ме целуваш. Бредатко. Тя ради обувките. Сега ще имам антибиотик. Имаме. Сегашните отношения с господин Бачорски са в едно равно поле, да кажем. Сме ситуирани. Няма изблици, няма омрази, няма някакви противоречия. Всеки си живее живота и се опитва да продължи.
Това, което мен ме радва лично е, че за негов изключителен късмет той срещна една много добра жена, която можа да го изтърпи толкова години, която е един много положителен човек. Аз си я уважавам много. Също така тя е майка на доведения ми син, който също много обичам, казва се Георги. Гуги, беше по пътя. Добре. С Розалия живееме в Швеция вече 15 години. Шведски граждани сме. И това е една страна, която ми даде всичко, което България не ми даде. Имаме страхотен дом, работа, чувстваме се добре. Имам мир в душата си, това искам да кажа. Не, сами се мазваш в момента. Сега в момента ми се мазваш. Малко! Трябва ми взе малко пренесен. Ама е хубаво. Не, не, не! Не, Тони! Да го върна, дай ми такова. Дай, ми хвърят. Да си майка на много деца не е трудно. Стига да имаш силите да понесеш всичко, което се случва около това. Човек трябва да е готов да приеме и доброто, и лошото, и това, което не му изнася, и трудностите. Това е. Така, проблеми, включвам котлоните. Кой ще прави салатата? Аз мога да пия една бира. Може. А между другото, аз си взех един сайдер. Шефа ще залегне на бирата. Робите ще работят. Така ли сте? Така, да. Така ли сте? Така, да. Давай да е салата тук, айде. Ти ли ще правиш? Йори, ти кога си пипал салата, отивай салата да ще пиеш прави. Отивай да пиеш бира, Атанас, иди седни и ти там, пък те пиеш бира. Добре, аз ще помогна преди бирата. Не, аз с него съм в тандем, той винаги ми помага. С него имам невероятен синхрон. Това е момчето, което ми се обажда всеки месец. Успява да намери време, да ми каже как си, какво правиш, на къде върват нещата. А, тия другите те отсвирват, така ли? Ами останалите са по-заети така, с други неща, но той е много мил. Много го обичам. Много добър готвач съм. Винаги ми е било страст. Георги, много страстен ще дойдеш ти. Винаги съм бил. Нещо помагам. Искам като миеш чините и вилиците да се стараеш малко, Георги. Не е така само. Здрасти. Хубаво. Хубаво. А, така. Ще ми правиш ли проверка? По-добре да не те проверявам, че няма да свърши скоро. Ма може ти да ги измиеш, ако искаш. Мога ти покажа. Не да ги измия. Мога само ти покажа. Да ми покажеш как. Остави на мира, Георги. Е, аз не, ако не тормоза, кой? То вече на нищо не прилича. Е, знаеш колко му харесва. Е, опитай. Чакай, кога ще го избърши. Я му избърши сега. Просто ти искаш да го накараш да се почувства зле. Не, закачвам се. Не знам ти я закачвам. Не ти ли харесват? Ми не, защото съзирам някаква тенденция вътре. Срещу Георги конкретно? Ми да, защото ми е любимец и вие... Георги си любимец? Ми да. Какво дискриминация усеща? Еми, какво да не правя? Това е истината. Никога не ме е разочаровал. За разлика от нас? От вас, да. Така е. Истината трябва да се казва. Относно търпимостта в връзките вътре в семейството, е сложно да се каже, че всичко е балансирано. В определени етапи не е никак. Напълно хаотично, има омрази, раздели, нежелание да се срещнем. След това обаче нещата, както в живота, се преобръщат. Започваме наново да се харесваме, примиряваме се един с друг, откриваме хората по друг начин, след като са минали години. Всеки се променя. Променя гледната си точка, променя отношенията си и в крайна сметка е по-добре да се живее в разбирателство, отколкото в конфликт. Сега. Розали, виж какво сме ти взели на тебе конкретно. Боли ли? Борихтит. Едно роботче. Борихтит. Ще си го кръстиш ти както си обичаш. Какво си? Леле, мерси много. Само си обикаля, само си играе. А върху клините какво ста? И върху клините.
Този състав не сме избрали тук в къщата и това е подарък, който е от всичките нас, братите. Кремчо, гледай! Интересно, защо избраха на тебе да ти го дадам? Задавам си въпроса. Чувал съм, че обяснява как прахосмокира сутрин след работа. И това е един хубав подарък, с който ще можеш да го ползвам. Много съм щастлива. Това е най-хубавото, което го има. Леле, невероятен е. Но тя да го пробваме, да го гледа с любов наистина. Мога да го пробваме и по-късно, дали работи. Айде. Страхотен подарък, мечтаяхме си с Ол. За една чистачка. И ни се появи. Това е първият подарък, който петимата, всъщност четиримата ми правят заедно. Така че наистина нещо голямо. Айде, здраве. Айде. Да сме живи и здрави. Да сте живи и здрави всичките. На здраве. Аз искам с Тони, с Рози, с Томиско. И когато сме здрави, да сте най-зле, така да сме. Дай Боже. Ми изключително много се радвам, че ги видях заедно на масата. И се надявам това да продължи да се случи пак. Като малки най-много обичаха да ядат шоколад. Само Тони и Атанас не го ядяха, пазеха го и после правяха скомина на другите. В крайна сметка им даваха шоколада си, защото те не ядат. Или бартер за нещо. Да. Наистина. От кога не сте сядали така в тази конфигурация? Тук в Швеция никога не сме сядали по този начин. Никога не сме били всички. Искаш да кажеш всички да са на лице. Всички заедно да седнем в Швеция. Тони не е идвал, защото ако иска той да каже. Що? Защо не е идвал? Тука не съм идвал. И мисля, че първо, че не бях поканен. Така. И заради това не съм идвал и че... Аз примерно съм говорила с Даниел и той ми казваше, че ти първо не искаш да пътуваш. Второ, без Рени няма да дойдеш. Разбирам. Това от моя гледна точка. А не, че ти не си бил желан тук. Антон не е идвал в някакво степени заради това, че той малко... За него е най-важно да бъде със семейството си. И той малко се дели самия. Той самия оказа, че е подчехал. И... Как да кажа, за него е най-важно да е с него от семейството. Не съм идвал в Стокхолм, защото не съм бил канен. Никой не ми се обадил да ми каже, искаш ли да... Макар да дойдеш. Ти и Рени, само елата, не мога да поема вашите билети или какво се е, що си. Никой не се обадил да ми каже това нещо. Да, верно е. И аз имам едно обяснение, защо не съм го направила. Защото имаше някои неща, с които Рени ме обиди. Не ми беше приятно да общувам. Понеже не исках да я създавам скандали между особици, затова си мълчах. Аз какво те обидила? Защото изглежда, че може или съм забравил, или не знам. А ти аз въобще мисля, че нито се интересуваш, нито участваш в това. Беше на зараждането на Андрея. Аз имах в джоба си 20 лева. Декември ще се изписва детето. Успях да купа един букет от три рози, някакви дрешки, дойдох в родилния дом за изписването. И с моите жалки три рози бях изблъскана от Зоя, защото ще се правят снимки. И тя казва, тоя грозен букет да го махате. Ей там, Йордан е купил един огромен букет с рози. Снимайте него, с него ще снимате. Да, но всеки има различни възможности. Рени ли го казал или майка? Майка и Рени се съгласи също. И не ми беше приятно никак. Защото просто всеки човек в различно време от живота си има различни финансови възможности. Така. Ако съм имала тия възможности, сигурно я щях да й донеса една бъчва с рози, за да се представя колко съм велика. Но просто нямах. Това интервю сега го давам, след като момчетата се върнаха от Стокхолм и разбрах за тяхния разговор. И за това, което не съм разбрала толкова години. Като едно момиче родило на 21 години и за пръв път му се случва нещо подобно, не съм обърнала внимание, не съм забелязала ако някой е бил сърдит, изобщо не е имало как да забележам.
Аз си държах бебето, което не знаех още какво да правя. И нито съм забелязала кой какъв букет носи, нито кой какво ми е подарил. За мен това в момента не беше важно. Бях в еуфория и се радвах, че се прибирам, защото бях 14 дена в болница. Изобщо не съм забелязала, ако не станал някакъв проблем. След това дойде питата на детето. Там присъстват само жени, затова знам, че ти не знаеш. Но аз бях там. Става въпрос, че трябва да се чупи питката на детето и се започва. Розалия не дам да не се протяга изобщо, защото тя няма семейство, няма майка и баща. Аз бех в шок. Ето аз сега след толкова години пак разбирам, че нещо е станало на погачето. Даже не си спомням кои са ми чупили питката над главата и какво се е случило, не знам. Наистина, честно, не знам. И тогава нищо никой не е казал. Искам да съм аз или... Никой не е казал какъв е проблема. След това нещо, фактически аз повече не исках много да общувам. Това е истината, защото не заслужавам това отношение. Според мен. Третия път беше, когато ти поиска да ползвате къщата в Троянско. Да. И аз с радост ви я дадох. Защо не? В един прекрасен ден виждам във Фейсбук една снимка, в която ти убиваш някакви змии в градината. С една лопата и аз съм тагната там до змиите. Отрени. Каква е логиката? Рен никога не е тагвала Олга в никакъвто и да е пост. Единственият пост, който някога Рен е тагвала Олга, е в змиите. Сега за първи път чувам, че е била обидена от жена ми и от тъщата. А преди това никога не е била тагната. Какво съм го заслужила? Какво за змиите, не разбрах. Тагната съм с змиите, които Антон убива в градината. Тоест ти го тълкуваш, че... Съедно, че Рен... Тя е една от змиите. Аз съм тагната от Рени до змиите. За кое? Е, що не го тълкуваш, че приемам това дом е твой и те тагна? Дома не е мой, аз това написах на Рени, аз не живея там 15 години. Какво мешава аз имам с тия змии? На документи е твой. И какво общо имат документите с змиите? Не, аз защитавам, споделям мнение, не казвам. Абсолютно, проблемът е, че това е прецедент с тагване на Олга, разбираш ли? Никога не е била тагвана в Троян. Единственият път, когато я тагва, е с змиите. И тогава ми написах на Рени да не ме тагва повече. И затова, за да не се ядосвам, съм ограничила контактите, разбираш ли? Ама вие по принцип нямате... Като не се срещаме, няма как да се засягаме, нали? Според мен не е искала нещо да те засегне. Ми задавам си въпроса, защо не ме е тегнала на терасата, примерно. Или някъде другаде, или да каже, това е свекърва ми, тя ни даде да ползваме тая къща. Така е, така е. Аз съм тегната до змиите. Да затова не съм поканила Рени, а той ми обясни, че ти без Рени няма да дойдеш. И затова не повдигнах въпроса, защото тия обясненияха, че теха да станат преди 10 години, примерно. И ние да си развалим отношението окончателно. А защо? Реших да бъда по-интелигентният човек и да си мълча. Но понеже сега стана въпрос, разказвам случката. След това с змиите малко пресилено ми се вижда, ако трябва да съм честен. Мисля, че Рени просто искала да покаже змиите, а не че е изравнила с змия. Защо това е единственият път, в който е била тайната, иначе? Е, не знам, това трябва да питаш Рени, но може би пък да покаже, че... Защото само тогава е имало змии, не знам. Тази къща никой не я обитаваше. И когато отидохме, беше страшна джунгла. И също така, когато той прекопаваше двора, от земята излезе едно кълбо с змии. И бяхме втрещени, кога ние софиянци тук сме виждали такова нещо. И снимахме съответно змиите и други снимки също. И отбелязахме Олга в тези снимки да види какво сме направили, какво сме постигнали. И да види змиите. Беше си интересно за Фейсбук като цяло.
Никога не съм мислила, че с това тагване и с тези снимки ще обидим някой. Напротив. Ние тагнахме с цел да види подобрението на двора. Това какво сме постигнали и мислехме, че ще е щастлива и доволна от напредъка. И че тази къща я обитаваме и не я оставаме да се руши. И съжалявам, че така се е получило. Не съм и предполагала, че може да се обиди и смятам, че нещата трябва да се изговарят, за да няма такива недоразумения. Аз винаги от ден първи, когато съм се запознала с баща му и Мариана, с Олга и Роза, винаги съм се държала уважително и никога не съм си позволявала аз да обида или аз да започна някакъв спор. И просто така съм учена към по-възрастните да имам уважение, камо ли пък към родителите на мъжа ми. Надявам се, че тая хубава млада жена ще си промени отношението към мен. Защото аз не го заслужавам това нещо. Аз съм, смея да кажа, че аз съм свекърва за пример. Никога не ви се бъркам, никога не ви се натрапвам. Не ви притеснявам, винаги когато дойда в София, аз изимам хотел. Не ви искам пари, не се друсвам там да ми обръщате внимание, не ви занимавам с моите проблеми. Никога. Емоция по отношение на Рени нямам, злоба, яд и такива неща. Съжалявам просто, че съм допуснала толкова да се... Почувствам зле на практика от техното отношение и толкова години са загубени. Това е. За съжаление, една снимка, една погача и няколко рози са прекратили желанието, може би нейното желание да участва в нашия живот, което е жалко и това пък не ни спира да за напред да променим нещата. Пожелавам на снахите ми да имат едно по-добро възпитание, едно по-добро сърце, защото предстои те да станат свекърви. И ако те са такива като снахи, какви ще бъдат като свекърви? Ще отроват всичко около себе си. Това е моето послание към снахите. Тук вече говориш... В множествено число. Тук вече говориш множествено число. Да. Защото имам да кажа нещо и за другата снаха. Тия неща трябва да се изговорят, за да се престане. Защото това е един кнет, който стои години. Загубих общуването с Антон, с Рени и с останалите. То по принцип едно общуване никога не е само с положителни емоции. Но е много жалко за изпуснатите години. Добре де, а аз обидил ли съм те с нещо? Да ти кажа право, мислил съм за твоето поведение. Това, че няма никаква реакция никога по отношение на мен, би трябвало да означава само, че ти си съгласен с тях. И това важи за всички останали. Защото, примерно, аз когато смятам, че нещо не е така, аз реагирам. На първото, аз за тия ситуации, често казвам, не ги знам. Дори и за публикацията във Фейсбук. За това го знам. Ето. Но това, честно ти кажа, лично на мене не ми е минало през акъла, че поне съм убил тия зми и че тя те е тръгнала за това нещо. Не ми е минало през акъла, че нали те унижава. Или те обижда. Или те обижда. Добре, приемам, че е така, но по принцип според мене, ако един човек не може да каже нещо в защита на майка си, това означава, че той не я одобрява. Че моите синове не ме защитават, съм чувствала много пъти. И по отношение на отношенията с бившия ми съпруг, и по отношение на това, че избраха да ме напуснат, за да отидат при баща си, който имаше повече финансови средства. А след това години наред чувах, че те не са имали майка, което е много обидно. Самия факт, че няма реакция, означава, че тия момчета на практика не са доволни от мен. Това е. Може би става въпрос за пари. Мислила съм и върху това, защото обикновено така средностатистическият човек е разочарован не толкова от емоциите и отношенията, колкото от парите.
Не съм имала много пари, не съм ви дала много пари, не съм ви давала за рождението на вашите деца. Единственият път, в който можах да събера някакви пари, беше там преди някое време. Дойдох в България, давах ви по 1000 лева, толкова съм имала. Така че... Това е твоето лично мнение. Ако може да ми простите за това, че не съм много богата, ще бъде добре. Еми, представи си какво е за една майка, заради нейната бедност, да изостават децата. А къде е сърцето тогава? Окей, мила е бедна. А къв човек е? Въпреки това те я напускат. Представи си ти като майка, ако твоето дете утре ти каже: еми, не те искам ти. Оставам те. Ма тук сега ти изказваш някакви твърдения, които според теб евентуално ние сме така, защото ти нямаш пари и това е твоята гледна точка. И в следващия момент си стипосваш на масата, ако може да ми простите, че не съм богата, и ни хвърляш директно вина. А ти питали ли ние какво мислим на подема? Ами тогава защо е това съгласие с реакцията на вашите дами? Това въпрос го задаваш и след това говориш за пари. Ето. Ти можеш да кажеш, това е моето мнение. А не да ни търсиш. Аз точно така казах, че това е моето мнение. Искаш да ти ни се извиняваш, да ти, ние да ти простиме, че ти нямаш пари. Да. И директно казваш, ама това е не, това не е истината. Това според тебе не е истината. Това е твоята гледна точка. Но това не значи, че не, че не е гледна точка на другите. Никога за мен не е било проблем това, че майка ми няма пари или че не е... Просто не сме били заедно, така че... Не съм бил, пак казвам, не съм бил никога лишен, когато тя ме гледала и когато ме гледала баща. Мисля, че като, защото аз вече съм родител и би трябвало, можеше да дигна телефона и ми каже: Антоне, какво става? Защо е това нещо? Това ти не се обади да ми питаш защо Рени е поснала тая снимка, защо аджиба Рени и Зоя се държат така с мене. Аз тогава може да взема някакво отношение, защото ще го знам това нещо. Аз не го знам. Съгласен. Добре. И тогава аз... Приемам, че това е моя грешка. Да. И от тук нататък е така, ти, ще го правя. Ти се обидила, на мен спираш да ми говориш. Айде, Рени е окей. Тя е черната овца в цялата къща. Мене не ме касае общото мнение за Рени. Аз говоря само от моя гледна точка. Да. Можеш да ми дигнеш телефона и ми кажеш: така и така, нещо имате против мен ли? Какво става? Защо Рени така ме пуска по Фейсбука? Аз тогава мога да... Ако не взема така отношение, тогава можеш да ми се сърдиш и да ми кажеш: не си прав. Съгласен съм. Ако е имал един телефон да се дигне и да се каже какво става, аджиба, че можеш да не губим тия години, където не сме се говорили и където не сме се виждали толкова често. Аз не съм искала да има скандали. И затова съм си премълчавала. А ти сам не можеш да прецениш нещо дали е правилно или не. Добре, аз казвам пак, за първите два случая, които ми ги казваш, и когато е било на изписването и после в пощупулника. Да. Не, пощупулника, както и беше другото. Питат, да. Аз не съм бил там. Верно е. Или съм бил по-далече, не съм разбрал ситуацията каква е. Но може да кажеш все така. За конкретния случай да ми кажеш: Тонка, какво става? Какви са тия змии, какво е това нещо и това отношение? Тогава аз вече, ако не съм взема отношение, да ми кажеш: и ти си грешен. Можеш ли да ми кажеш, през тия години ти винаги беше в отлични отношения с Рени? Не. Аз съм чела и SMS-и, и какво ли не, и грозни приказки. Трябва ли ще ли в този момент аз да утежнявам ситуацията и с моето недоволство? Как смяташ? Но това си между мен и нея, каквото е имало. Това е между тебе и нея, но на практика, ако аз наливам масло в огъня, нещата ще се влушат още, нали? И ще има майка му повлия, дойде, разправя се, оплаква се и каква стана тя? Кой ще е виновен? Никой няма право на никой да се меси в живота. Мога да му дадеш някакъв съвет, акъл, ако човека иска да го вземе, окей, ако не. Не, за мен не е права. Много умело ще тук подхода. И влизаш интересно в темата. Какво искаш да кажеш? Аз седа и слушам и чак не мога да повярвам къде говориш. А по този начин ти да влизаш и да казваш: ама вие сте имали тегави отношения. Във всяко едно семейство, така както и ти и баща ни сте имали тегави отношения, за които пък ние в последствие никога нищо не чухме. Аз говоря за себе си. Така.
И сега тук да се върнем и да опрекваме и да обвиняваме и да хвърляме мутики и един път, ами, след като нямам пари, моля ви, простите, че нямам пари. И втория път, ми ти си бил в тегави отношения, аз няма да наливам. И трети път, ма 15 години по-късно, аз ти го казвам в очите. Е, тогава що го говориш, що го казваш? Защото стигаме до въпроса защо той не е идвал до тука. Говорейки с Антон за това, всъщност се почувствах по-добре в отношението си към него и той е прав. Аз си трябвало да се разправя. Трябвало е да му поставя ребром въпроса. Ще кажа още нещо. Аз мисля, че с Розалия двете малко просто, не знам, вталясвате се и прекалявате с начина, по който вие прочитате едно изречение, прочитате го и начина, по който всъщност вие го... Тълкувате. Тълкувате. И при вас няма никъде обсъждане. Няма. А защо? А дали? А какво? Там има директно една гилотина и давай да режеме глави. Чакайте, защо ще режеме глави? Ма дайте го обсъдим, дайте ви ме. Както казва, Антон, дигни го по телефона и го питай. Що ме такват с змиите? Изчисти темата. Да? И няма да ти тежи. От тук нататък изчистваме темите на 100%. И аз мисля, че всичко трябва да стане сега. Има проблем сега, изчисти се сега. Моя анализ за моето мълчание е първо, че аз не бих постъпила така с друг човек. По начина, по който те се отнасяха и по тая причина не мога да го приема като поведение и се чувствам зле. Чувствам се наранена. Привърженик съм на това, че трябва да се изразяват мнения и че трябва да се търси сметка. В крайна сметка сме роднини. Ти мога да си продължиш да кажеш и за другата жена на Даниел жена. Чакай малко. Така и нищо не казва. Я да сложим картите на масата. Хайде. Хайде да ги сложим. Искам да чуя твоята гледна точка за ситуацията. Заповядай. Да разкажа какво се случи. Ма заповядай, аз нямам какво да крия, нямам какво да... Е, то изчезна коментарът, така че. Изчезна, бе? Ма нормално да изчезне. Ако ти ми беше направил такъв коментар на мене, не коментара, а ти казвам, ще изчезнеш и ти директно като профил около мене. Но нека първо да обсъдиме каква е ситуацията, за да си говорим. Еми, това е положението. А знаеш кое е най-интересно? Това си ти, да. Че аз самия нищо не разбрах по темата. И се опитах да проведа разговори с майка си и с сестра си и нищо не разбрах по темата. И сега ще ти кажа още нещо. Атанасия една дума не обели по темата с мене. Една. Единственото нещо от човек, от който знам нещо, е Атанас, от който разбрах, че ви сте се изпокарали. До там. Айде сега ми кажи за какво иде реч, защото пък на мене ми е интересно. Без да... Просто не знам, аз съм запознат. Какво първо се случило? Подхода ти и неуважението ти към сестра ти и майка ти за сметка на новата ти жена е абсолютно стара, без никакво уважение нямаш. Но това ти като... го казваш. Не, слушай ме сега. Във всеки един миг ти си готов аз да изчезна покрай тебе. Ма това са твои моето... Не, ти мълчи и слушай. Моето коментарче да изчезне и аз с профила ми около теб и аз да изчезна. Категорично. Това е твоето уважение към мен. Значи ти, един човек, който го познаваш от някакво малко време, си готов да го поставиш е тука, а мене и майка си да ни изриташ и ние не сме хора, защото има някакво мнение. Съвсем като нашето мнение по отношение на тази жена е породено от нейното държание по отношение на теб. Сигурен съм. И на нас. Сигурен съм, че така. 100%. Сигурен съм. Гледайки в семейството на Даниел, мисля, че всички първоначално ме приеха позитивно по простата причина, че Даниел на 14 февруари събра абсолютно всички и много ясно заяви, че това е неговия избор. И ако те искат да бъдат до него, те трябва да приемат неговия избор. В онзи момент всички, разбира се, усмихнати ме приеха. Дори майка му беше човека, на когото аз първо съобщих, че съм бременна. Дори не се обадих на моята майка, обадих се на неговата майка. Към този момент с нея се чувахме много и към този момент аз бях... Да, ще кажеш, само това е било преди 3 години, но за тези 3 години всъщност аз израснах много емоционално. Към този момент все още бях едно момиче, което влиза в едно семейство, случват се някакви неща, които
Аз допреди това никога не съм изпитвала като емоции. И може би в нея намирах някаква подкрепа и опора да говоря с някой по-възрастен от мен. Мисля, че с нея много си приличаме. Тя също е Зодия Дева. И тя така ме прие много, много сърдечно, много чисто. С нея имахме наистина чисти разговори. Когато Даниел реши да приключи отношенията си с Емилия и да има нов партньор Атанаска, той беше достатъчно искрен и прям да дойде да ми каже: майко, еди какво си. И аз му казах: добре, Даниеле, в крайна сметка ти решаваш с който ще живееш. Това е твоя избор. И аз ще го подкрепа. Но важното за мен е, че ти ще бъдеш истински мъж и ще продължиш да подкрепяш Емилия и детето. И че аз ще остана свекърва и за нея. Комуникацията ми с Олга и Розалия спира в момент, в който Даниел ми подарява кола. И всъщност генерала си качва някаква снимка с моята кола и там се разиграва някаква ситуация с коментари от страна на Розалия срещу генерала. Разбира се, Даниел се намесва и казва, че няма как те в социалните пространства, нали, баща и дъщеря, да се обиждат и да пишат такива лоши коментари. Всъщност там на следната година и половина, мисля, че като време, спират всякаква комуникация. Покрай това, че Даниел спира комуникация с Розалия, разбира се, моята комуникация също се прекратява с тях. И това остава някакси в пространството. Те не ме потърсиха, аз също не ги потърсих повече. Защо не ги потърси? Защо не ги потърсих аз ли? Може би защото изначало тяхното семейство е много счупено. Те самите един с друг нямат комуникация, камо ли аз като страничния човек да имам комуникация с тях. Те за първи път сядат на вечеря заради това реалити. Така че между тях нещата са си изначало счупени. Ти не можеш да заставиш и ми кажеш по този начин. Всеки път да ми кажеш: е си майката, ти не си за мен човек, аз те махам от живота си. Ма кога си искаш тогава? Сериозно ли? Хиляда пъти. Ти в част ли си? Хиляда пъти си ми се омилваждал и си ме обиждал и си ми казал, че аз не съм човек, аз не съм около тебе, аз не съм ти важна, аз не съм никва за тебе. Аз това го зная. Аз не се надявам да съм ти важна. Ти си жертвата на жертвите в света. Не, ти го разказваш това. Всеки път ми обещаваш, ми обясняваш как аз за тебе по никакъв не съм ти важна, ти не си живял с мене, ти не съм ти най-близката, веднага ще ми изриташ навънка. Аз го зная, но какво показва това за теб? Той е готов директно да ме отрече и да ми бие шута. Еми, това не е човек, който ме обича. Той ми е бил шута много пъти. Много пъти. До такава степен, че, както ви казах и преди, аз не разчитам на него и знам, че ако имам, ако трябва избирам между мен и друг, той директно ще ме предаде. И аз няма да остана изобщо на сцената. Ти хвърляш, стреляш с галбицата и ти... А ти какво прави? Има ли право на гледна точка? Ти чули се какво ми каза ти, който не си емоционален? Има ли право на гледна точка или не? Ти каза ли ми си майката и ще изчезнеш около мене? Казвам, че ти профилчето ти. Има го записано. Профилчето ми. Ти ще излезеш и излети директно, ако ми направиш тоя панир на мене. Знаеш ли кога обаче ще ме разбереш? Чак когато ти имаш семейство, когато имаш деца, когато имаш човек, с който ти си в ежедневието и. Сега не мога да разбереш. Аз си ти обяснявам, ти не мога да разбереш. Мога единствено да изкажа гледна точка. Аз няма какво да коментирам. Аз знам кои са за мен сестра ми и майка ми. Никой. Ами хубаво. Всъщност ние цял живот сме били никой и точно цял живот, когато нямахме нищо, защото ни отне едно хилядолетие, за да имаме нещо, през цялото това време, когато нямахме нищо, ние бяхме персони. Просто прекаляваш. Розалия със сигурност влиза много често в ролята на жертва. Аз съм им брат, аз я обожавам, тя ми е сестра. Наистина обожавам. Ама малко прекалява. Наистина прекалява. Всеки път е жертва, всеки път тя не е обичана, тя е наказвана, тя е отказвана, тя е... Честно ли, ето тук ми е дошло от това всеки ден, да някой аз да чувам, че не е защитен и не е подкрепен.
Аз по принцип съм човек, който винаги искам да се изясна, дори с цената на кръв. Аз искам да застана и да говоря, и да кажа, и да чуя, и дори да има крещене, да стигнем до едно пропукване и да почне да се оправи. Но когато аз се опитвам, хората почват да ме мразят и не искат. Ставам аз винаги лошата. 100%. Само да кажа, че тогава, когато вие сте били никой, нищо и не сте имали, нека да и там и ние сме били никой, нищо. Ама аз не те съда, тук и не те шамаросвам. Ти къде беше, що не ме потърси? Това е, не, ние, вие се срамувахте от нас. Ето, става просто. Вие се срамувахте от нас, дори защото бехме бедни, нямахме нищо. Ние сме нямали допир, до при малко казваш, това сме се срамували от вас. И това... И сега, веднага... Това какво си? Ти как си позволяваш така да ни говориш на мене? Ени готени кутийки, дето ги навиваш и ги пускаш. И то почва. И си въртиш. Чакай, бе, жена. Ти знаеш и какво е диалог. И знаеш и какво е да чуеш отсрещното мнение, да го чуеш. И само ти кажа още нещо. Последният път, в който ние с тебе проведохме този разговор, беше на тая маса, беше сигурно миналата година, беше около 3 часа скандали без нея до тук по абсолютно идентична тема. Която аз ако разкажа на 2 милиона души, 4 милиона ще кажете, това е несериозно. Как купувам кола на Атанасия и я подарявам, въпросното ляво BMW, и в следващия момент баща ми застава и се снима с колата, я качва и качва без аварийно. Или качва нашето ново бижу. Или качва нещо от сорта и снима до тая кола. Ти отдолу се включваш като камикадзе и започваш. Тая кола не е твоя, ти кой си? Как не те е срам? Па-па, па-па, па-па. Аз дигам телефона, казвам, бе, жена. Ти луда ли си? На тебе това е жизнено важно ли ти? Аз го приемам и съм окей. Аз познавам баща ми. Не, отдолу, аз дигам телефона и ти казвам, мани от този коментар и стри го, не се принуди, какво правиш? Какво правиш, стри го? 2 години продължи нашата тишина. 2 години. Заради снимка на нивалото BMW на генерал. Това, ако му ми кажеш, че е сериозно, аз ще е тук, ще си зарежа един нож, ще удържа ръцете, ще ги фърва там отсреща. Не е несериозно. То е безумно. От гледна точка на това, че Дания в крайна сметка е доста популярен в Инстаграм, такива коментари, каквито са направили Розали Йога, предизвикват голяма реакция. Ти въртиш, ти мина през казичене и стигна до 100 км. Така, нека ти стреляш и ме гониш навънка, окей. Така, може ли да спреме за момента? 4 години няма си говорим, защото аз съм казал, че твоето профил, че ще го изхвърва. Това ми е пределно има, ще го направя. Това какво означава? Колко ти уважението и любовта към мене? А къде е твоето уважение публично пред 150 000 души да се изтипосаш отдолу и да почнеш да ковеш? А тя как си позволява тази? Чакай, какво си позволява? Какво? Позволява си може да се снима на партито на Емилия, с детето на Емилия, да отива на партито на Емилия и да си пуска снимки с това и прекалява. Те, Розалия и Дания, ако си захапат една тема, то това е всеки път, те са скандали и те са... Ма те, но просто емоцията там, като ги удари и няма спиране. Само те питам, ти къде за Бога се бъркаш в моите отношения с моята бивша и настояща жена? Коя си ти вътре? Точно и ясно искам отговор. Коя си ти вътре? Коя? Ето искам да ми говориш. Едната ми е стара снаха, а другата ми е нова. Ма ти с твоите снахи ви чух, какво ви е мнението? Питам те ти коя си вътре и какво си имала с тия снахи? Коя си ти вътре? Аз съм ти сестра, имам право на мнение. А ти като сестра знаеш какво трябва да направиш? Какво? Сега малко поемам въздух и снижавам тона, защото ето тук ми дойде от тия простоти. Дигаш телефончето, точно както ми говориш за уважение и казваш. Ало, Дани, здравей. Какво става, човек? Какво се случва? Защо така? Защо онака? Нали за уважение ще ми говориш? Защо така? А не да фанеш гаубицата, да я заредиш и да урежеш главите. Чакай, кротко, нали ще ми уважаваш? Нали си ми сестрата? Нали си ми майката? Не ме уважаваш. Ма, чакай, ти ще ми го връщаш ли? Аз знам, че тебе никой не те уважава в този живот и се срамува от тебе. Дигни телефона и кажи, ало, братчето ми, я ми кажи сега, тази смоленката що прекалява? Кво направи? А защо така? А що иначе? А що няма кани? Като па толкова много те касае тебе. Не е ли редно, не е ли правилно? Да ти обясна аз моята гледна точка. И ти нали ще ми кажеш? И аз си майката и ще ми затвориш. Тук вече се. Това си ти. Розалия ти е човек, който първо е максималист.
в отношенията си, в емоциите си. Същото се отнася и за Даниел, между другото. Те затова са непрекъснато в тая престрелка. Вътре в себе си, тя всъщност е един много наранен човек. Понеже е била много пъти отхвърлена. Това е проблем. Баща я е отхвърлил, момчетата, Даниел и Антон преди години я отхвърлиха. И оттам идва всичко. Атанаска, не, знам, че не може, под моя коментар, който пишеше: прекрасна организация, невероятен рожден ден, браво на Емилия, да ни е жива и здрава Емили. Ако Атанаска беше достатъчно умна и на практика с добри намерения в този живот... Не може всички да сме умни, не, слушай, не, не може. Ти си... 100%. Ако беше достатъчно... Честно, аз нямам думи. Дори нямам думи как изобщо се завъртаме около... Тя може да каже... Да, да напише под моя коментар. Да, истина е, партито беше страхотно, след като дори тя е използвала невероятната атмосфера да се наснима там, да се прави на Барби, в партито на детето, виж, на Емилия. Не искам да ти влизам в тон, разбираш. Аз не отивам, нямам повърхностно. Значи аз гледам от... Че не искам да коментирам, разбираш. Просто е написала един коментар. Аз просто казах, че е страхотно партия на Емилия. Каквито са написали 10 000 човека. Само да ти кажа, просто едно коментарче от сестра му на Даниел Бачорски отдолу, която хваща сърпа и реже. С кое? И е бесна. Ето, ти само виж какво е поведението. Много езуитски бяха написани коментарите. Много езуитски. И толкова беше ясно какво е що. Какво търсим? Розали има право съм в моят живот, но мисля, че първата стъпка е да мине през мене в моя живот. И Даниел и Розали имат едно чувство на непогрешимост. Тяхното мнение е край. То е. Няма друго. Защо Емилия дига телефона да се обади? Емилия не е дигала телефона. Е! Това са опорни точки от Емилия. Аз ги разпознавам. Човеко! Вие чухте ли се Емилия или не? Чухме се в пост. След вие това. Се обадихте, така постфактум се обадих аз. Да питам, защо няма нейни снимки с детето от този рожден ден? Какво става? А ти имаш ли син, който е там с тия жени? Не, няма. Нямаш. Той е някъде другаде. Той е заед, той не може да говори. А синът ти, обади ли ти се? Еми да, а през това време майка му къде беше? Ти вдигна ли му? Как, по кой начин? Само за да не звъниш, не ми не звъниш на синът ти. Ма да се върнем на Танас. Това е. Успокоихте ли се малко? Добре, аз па един въпрос ти задам. Ти като жена на 168 000 години, сигурно и тук ще ми се убедиш, мерси, ще ти го казвам. На 67? Да, казвам го, може би както, не знам, да не те искам да те засягам, но го казвам засягаш с уважение. Очевидно, аз не ви уважавам двете с Розалия. Па ти къде се връзваш на тия прости, особено като жена, която е имала взаимоотношения, екшени, деца и така нататък? Аз не се връзвам на нищо. Е, как? Аз така, друго виждам. Според мен всеки човек има право да си каже мнението. И това някой да го цензурира, според мен е неправилно. Тази жена, тя си прави каквото иска и цялата фамилия трябва да мълчи. Защо? Защото тя е на 20. Значи, мен ме интересуваше къде е Емилия и какво се случва на практика. И това написах. В резултат на което получихме отговор от Танаска, че коментарите са грозни и че ние не спираме да я обиждаме по личното пространство. Където аз бих искала да посочи къде е това нещо. Къде са тия грозни коментари и къде тя е обиждана. На това нещо отговор нямаше, защото такива коментари няма. Никога не съм си позволила да я обиждам или да й напиша грозен коментар. Защо и кому е нужно това нещо се прави публично, а не стане в един телефонен разговор или в разговор, когато си гледаме очетата. Но вие сте далече, що не дигнете телефона? Ето ми въпрос, ви питам. А що трябва пред 100 000 души отдолу да късаме и дете? Що бе, кому нужно? Защото тя къса. Ма кой къса? Аз много пъти за много неща съм му казвала.
така и така. И той, понеже не ме уважава и не смята, че аз съм важен човек или мнението ми, всеки път ми казва не, но много пъти нещата са се обръщали. Розали е нападателна, защото според мен, лично мнение, не е получила тая любов, това отношение, което трябва да получи в годините. Защото е била безумно сама, безкрайно. И всъщност ти виждаш, че я напада през цялото време. Този не я обича, он не я иска, той я псува, он я реже главата. А всъщност тя е човека с най-големия нож, който ходи и реже глави. До кога? И защо трябва да лягаме днеска на поведението от преди 20 години? На сутринта след рождения ден, аз изпращам снимките на Атанаска. И мога да ти го покажа в чат. И казвам, сутринта преди тръгна работа. Мила моя любов, качи си снимки от рождения ден. Имам го написано и казвам. Качи снимки от рождения ден на Емели. Искам да си висока. Искам да си широко скроена. Не искам да си тесногръда. И това, че Даниел ти е син, Емели, живее с нас и е сестричка на Даниел. Емели е мое дете. Искам да си качиш снимки. И тя ми каза, аз искам и ще си кача, ще го направя. Окей съм. И тя качва снимките, които аз изпращам. И пак казвам, имам го, ще го покажа. И сега имам въпрос. Ако някой от вас двете, Божи съдийки, беше дигнала телефона да пита, какво става бе? И чуете тая информация, щехте ли да реагирате по този начин? Да или не? Искам конкретен отговор. Не да минеме през казичене. Да или не? Слушам. Показвам ми, да кажеш. Да, аз щех да ти задам въпроса, смяташ ли, че това е редно по този начин? Ето, тук вече фризбито и тия ножове, които летат към нея, ще летат към мене. Защото това бяха мои думи. И мое желание, и мое поведение. И сега те питам. Ето аз ти... Ма и аз те питам. Аз ти отговарям. Щеш ли да реагираш така ти? Да, абсолютно. Щех да реагирам така, защото празника е на Емилия и на Емели. Ти си снима там Атанаска, детето го няма, Емилия няма. Задавам ви ти въпроса, на кой е празника? Ама той и негов празник, и на Данко. Само ти кажа, това ми е дъщеря. Някой от вас двете, дали го взима това е толкова предвид? Задавам въпрос. Отговор на въпроса, защо не сме в близки отношения в момента с Розалия и Олга, аз също не мога да дам конкретен отговор. То няма конкретна причина. Смятам, че до някъде цялата тази наша показност, тях ги дразни. За тях това е парадиране, че ние парадираме с финанси, че ние си снимаме децата, че ги показваме, че пътуваме, че Даниил ми прави скъпи подаръци. Мисля, че и тях това нещо ги дразни, както дразни много други хора. Позицията на майка ми в голяма степен да подкрепя Емилия, а не Атанасия, според мен идва и от това какъв човек е, колко различни хора са двете. Много са различни. И от тука, според мен, идва също си наклона, който майка ми е взел. Ще ти кажа следното. Имам право да коментирам когото искам и както искам. И не си ти човека, който ще ми каже аз какво мнение да имам. Както 1 милион или милиард хора се изказват мнението. Знаеш къде разлика? Е, това е. Че аз съм ти син. И аз съм ти майка. Да, да. Само че аз динах телефона да те питам какво правиш, а ти не ми динах телефона да през това време щях да умра. Той беше в болницата. Ма за да не умираш през това време и да не ти се въртат простоти в главата, дигаш телефона. Ма това решаваш ти, че са простоти за теб, но това не значи, че за мен е простотия. Знаеш ли кое за мен е важно? Че всеки един от нас е жив и е здрав, че имаме какво да ядеме, че изкарваме пари, че живееме хубав, нормален живот. Пак казвам, че сме живи и здрави. Това е важно за мен. Всичко друго знаеш какво е? Всичко друго е бошлав. И имате право да си съчинявате всекакви религии в главата на тема бивши, настоящи жени, деца, рени и баба ми хвърчилото. И в крайна сметка ние идваме тук, за да направим една хубава вечеря, а ти ме посреща с куршуми. Това сериозно ли е? Според мен е най-добре да се случи това. За да може всеки да каже какво мисли. Може би другия ще чуе поне една частица от това. И ще се опита да разбере другия. Или поне една част от това, което казва. Мене лично това, което случва на масата, ме ранява. Много силно. Ами я ви никъде качава!
може би пак казвам, всички трябва да се постараем. Ема то ви от малко се засягате. Аз не се засягам от малко. Вие от малко се засягате. Не се засягам Тони, от малко бе, Антони. Тони, може ли да кажа нещо? Може ли да кажа нещо? Понеже ние се засягаме от малко, вече ще започна да засягам аз всички по малко. И ще им кажа, няма да го приемате така и няма да ми се ядосвате. На мен много ми харесва един лав, който Рени веднъж ми каза, че докторът е казал, за да не се ядосва тя, тя да ядосва другите. И тази политика ми харесва. Ще започна да я прилагам към теб, и към всички останали. Щом нещо ми е криво, ще ви спуквам телефоните. Мисля, че е полезно много такива срещи и такива откровени разговори, защото доста неща се изчистват, които иначе, както казват хората, загноясват, стоят с години, пречат и бих си пожелала по-често това да се случва. Само се обърна към Антон и продължавайте. Към Антон, не към те. Един ден, дай Боже, когато тези хора си намерят половинките в живота, които им родят деца, и когато видим отношението на техните половинки за всяка буквичка З и Ж, и ние ще имаме право само да, ти кажем нещо. Само да ти да кажа, че тогава... аз съм имал половинка в живота, нямам деца, която не се отнасяше добре с семейството ми и вие постоянно правихте коментари по темата. Ти, абсолютно. Ти, не. И всички останали. Аз не. Георги имаше партньор, с който аз нямах никакъв проблем. И имах едно много добро общуване с момичето, така че... Добре, като едно резюме, може ли да кажа? Значи от тук нататък, колкото и да си заед, и колкото и да не ми дигаш телефона, звъна докато припаднеш, за да мога да ти кажа какво мисля в момента. И да няма недоразумение. Става ли? Ако все пак не ти дигна телефона, защото така? Съм в някаква среща, която касае много сериозно бизнеса ми, живота и така нататък. Ми написваш едно съобщение в Viber. Сине, важно е и искам да го обсъдим. Така. След което аз излизам и провеждаме разговора. Така ще бъде. На тебе също. Става ли? Ако нещо не ви отърва, започвам да ви тероризирам. Надявам се. Грешката ми е, че не съм проявила смелост да комуникирам повече и да застана дори с риск на скандал и влошаване на отношенията вътре в семействата им, да им поискам сметка, да си кажа мнението и мисля, че съм загубила от това. Мисля, че почти всички простоти между нас идват от това, че оставяме неща, които са премълчани и те са се трупали. Ние просто сме живяли сами с обидата си, без да дори да се опитаме да се свържеме с другия. И той после просто ние влачим един измислен гняв, който може да го няма, ако се бяхме си подали ръка и се бяхме опитали просто да го изговорим. Първо това за Рени и разбирам, че ти си убила, но това са 100 години от нашия живот, в които ти помниш и теж някаква обида и гняв за това нещо. Не е гняв, просто се дистанцира. Е, добре, ама това са 100 години от нашия живот. Защо? По друг начин. От мен, ма ти от мене се... И от тебе се дистанцирам, защото ти живееш с нея. Ти ме отреза и мене. Да. Знаеш ли, това е моя грешка, че не съм повдигала въпроса. Но на мен ми харесва ситуацията в момента, въпреки всички там изказани мнения. Изчистват се взаимоотношенията. Мисля, че това е най-голямата функция на това предаване. Е точно оздравяването в техните отношения. Казва, че нещо, което е счупено, не можеш да го оправиш. Но пък когато всички страни имат желание, защо не? В крайна сметка това са връзки, които няма къде другаде да изградиш. Това е твоето семейство. Ти няма как с странични хора да имаш тези чувства, емоции и любов, които ги имаш с собствените си родители, братя, сестри. Може би не трябваше да пиш коментар от дома. Но проблемът е, че аз не мога да разчитам на тебе, защото всеки път, когато аз се надявам, че ти ще кажеш, не, това е сестра ми и аз 100% съм за с нея, ти всеки път ми ритваш г**а и аз падам по пътеката. Затова аз знайки, че ти пак ще ме ритнеш, ма мръсно тоя път и ще ми кажеш, тъпа кутка, то тогава си казах, след като той ще ме рита, тогава аз пък ще си го напиша. Бомжик. И ще накарам и майка ми отдолу да напише. Не, тя сама си иска. Скандалите ни в голяма степен са
се облегат на това, кой какво написал в социалните пространства. От една страна изключително тъпо, от друга, ние като сме разделени нямаме физически допир в всичките тия години. Това е единственото място, в което го има допир. Нормално е и там е зрънцето. Виж, аз моите грешки си ги виждам. Аз наистина съм избухлива. Наистина изричам, казвам това, так. Но е реално, аз не искам да нараня никой. Аз просто искам наистина да сме едно. Това е единствената моя мисъл. Всички наистина да мога е така, да не можеш да ни изчупиш, ей. Защото ние не сме сплутени, реално. Не сме. Никога не сме били. Тя запали финтилите, както казва Антон. Финтилите ги запали, вика. Okay. Грешката е твоя, защото ти мога читам на тебе. Защото ти направи да те. Твоя грешката. Не, нека да им преш. Нека да им преш. Добре. Но прести зад мене, 100%. Чакай. Те така те удрям, ти си там. Добре, чакай. А тебе те нема. Добре, чакай. Аз удрям и падам. На практика излиза, че тя е ужасно нещастна, че ти не стоиш зад нея. 100%. Така. Аз не искам да ме подкрепя безусловно. Но да не ме предава, каквото и да стане. Той трябва ми позволя да имам мнение. Това не значи, че трябва... В смисъл, окей, мога ми кае, в това не си права. Но не да ми кае... си майката. Ти, Георги, коя си ти? Не. Георги, твоята грешка какво е? Той няма грешка. Не, напротив, имам грешки. Една от грешките ми е, че... винаги се опитвам наистина да пазя неутралитет в конфликтни ситуации. И да се харесам на всички, което е много трудно. Айде, вау! Пи малко водичка, И знам, че няма да стане. Втората ми грешка е, че въпреки, че съм се почувствал обиден в някакви ситуации от отношението на Атанаска или от Рени, аз не съм провел разговор с тях. Това много ми харесва. Но в отношението на Атанаска към мен... Някакви ядовити реплики не са желателни. Хайде да завършим в мир вечерята. Тук под масата има гилзи... Имам какво да кажа по темата. Без край. В края на вечерта се чувствам изтощена. Нямам желание да повторим скоро такава вечер и се надявам следващата вечер, в която се събереме, когато иде това, да бъде по-добра. Моята грешка, всички я знаете, каква е. И каква е тя? Кова е? Че съм си подчехалче. Няма какво да. Това ти е грешка. Да. Тая грешка ми харесва и аз съм там, нека ми греша. Това беше много искрено. И не иска да пара точето. Моята грешка е, според мен, че аз не бех толкова на... Хочех да търся майка ми и сестра ми постоянно. Да им звъна, да ги питам как са, да искам да дойда при тях. Ще се опитам да го променя. Единствено, аз мисля, че може да ги простиш на Рени. Ма аз не съм и сърдита. Обидена. Аз се бех обидила много. Да. Не съм и сърдита. И мисля, че може да... Между другото, Тони, специално идох на вашата сватба. Знам. Аз ако съм и била сърдита, както казваш ти, аз нямаше да на сватбата, нали? Е, ти може да дойдеш. Мене ме касае, да, отношението ми към тебе. Аз съм ти майка, това е. И без значение дали снахата ме харесва или те, аз ще присъствам на сватбата на сина ми, естествено. Ма, по принцип, тя никога не е казала лоша дума за тебе. И надявам се, пък може аз да съм в някаква страхотна грешка. Поред мен ти си в... И тия змии някъде ще ги изпратим в забвение. И от тук нататък ще обаждам на тебе, на Рени, на Зоя, на който си искам. Като не ми харесва. Ще ти дам телефоните. Абсолютно. Отношенията ми с снахите ми трябва да бъдат по-добри. И имам голямо желание да се подобрят. Каквото зависи от мен, аз ще го направя. Но се надявам да получа и адекватен отговор. Мятам, че километрите, които ни делят, наистина не позволяват реално да се видят нещата, да се опознаят хората. Ако живее тук в София, ако се виждаме по-често, ако си ходим на гости, по-ще добием представа една за друга. Аз да я опозная не е, тя мен. Що за хора? Ти каза ли твоята грешка? Не, не. Но той няма грешка. Босът е безгрешен. Напротив. Шефът винаги е прав. Абсолютно. Така. Благодаря ви, скъпо семейство. Ще ви кажа за моята грешка. На масата от всички мисля, че съм най-грешният човек.
няма да го използвам като оправдание, но ще ви кажа следното. Когато си човека, от който зависи всичко и трябва да взимаш днеска 200-300 решения, имам 20 грешни, минимум. Тая турбуленция и динамика, която е в живота ми, със всичко, което сътворих, си оказва влияние. Мисля, че и взаимоотношенията ни в годините, каквито и да са били те, сме имали много дълги периоди на тишина. И това, което казва Атанас, не проявяването на проблемите, не изказването, не решаването, а оставянето те да таят във времето, доведе до много простоти. Мисля и, че тая вечеря, въпреки тона и огньовете, които горяха, беше крайно позитивна. Аз я приемам като така. Ще се извиня на всеки един отделно и ви казвам персонално, съжалявам, че съм допуснал грешки. И ако искате ми вярвайте, към днешна дата се боря страшно много и давам всичко от себе си да се променям. И го показвам всеки Божи ден. Но знаете ли, застигна до тука и на мен ми отне с целия ми живот. Знаеш, в един момент човек си износва и си схабява и му идва до тук. Буквално до тук. Който, честно ти кажа, дори не ме греят хората. И това да се съобразя с всички не мога. Не става. Ако това е моя грешка, приемам. Онова, което аз искам да помоля всички на масата, е следното. Малко повече търпение, малко повече толерантност, уважение. Искам комуникация. Преди да влезнем в даден пожар, просто комуникация. Ми аз какво искам? Като има нещо, просто да говорим наистина. Това е. Мисля, че вече сме променили много от отношенията си. Много. И това нещо ще става все по-добре и все по-хубаво. Въпреки, че сега се караме, очевидно, мисля, че сме в много по-добри и много по-близки отношения, отколкото преди, когато не сме си говорили. Аз искам към този момент единствения човек на тази маса, на който мога разчитам 100%, и каквото и да стане, знам, че дори да е бедна като една куба, ще ми даде и ще се опита да направи за мен, това е майка ми. Искам в утрешния ден и в бъдещето да знам, че всеки един от вас, ако имам нужда от нещо, аз няма да искам неща е така просто, или ако имам нужда от подкрепа или любов, да мога разчитам на вас. А не да ми кажеш, е, това искам аз. И на финала стреляш пушо. Това е. Друго беше е. Това е единственото, което аз искам. Да мога аз да разчитам на вас. Защото ако вие ми се обадите на мене, аз гърма, обаче ще ви спаса, ако мога. За да разчиташ на помощ, трябва да направиш крачка на съдействие. Трябва да направиш крачка. Е, аз крачки съм направил. А когато правиш крачки назад и се обръщаш с гръб и да търсиш не, съдействие. Добре, продължавам да натърсиш. Чуме, отлично ме разбра. Не можеш да търсиш. Крачка напред, не назад. Аз не вярвам на света и не разчитам на хората. Но ако не мога да разчитам и на братята ми, понеже на баща ми явно не разчитам, единственият човек, на който разчитам, е майка ми. От целия свят. Пожелавам ви по-често да сте заедно. И да запазите връзката помежду си, защото това в тия времена вече е много редко. Това е. Обичайте се и се уважавайте. Поред мен ще имаме други отношения. Ще станем по-близки. Добре, а искате ли тая вечер да я повториме и утре вечер? Не. Айде, няма нужда ти на експерименти. Не. А за утре? Роталия, какъв е планът за утре? Всякакви забавления. Приготвила ли си се? 100%. Пати с калашници. За всеки го повече. Ще има ли бомджи? Бомджи! Када джия? Айде. Предстоят хубави неща, забавления. Неща, в които може заедно да изкараме ху. Знам, че ще се забавлявам. 100%. Не, моля се, моля се! Хайде, вече! Наско е болен! Разболяха! Децата застараха вирус! Може ти покажа какво се прави, когато не служи? Когато не служи. Айде! Не! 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 Не!
Абе, Розали, оставиш една тебе, човек. Ау, ще умра наистина. Абе, нисам. Ще ми се комбукам. Лудера му. Болна бях, лошо ми става. Това съм аз точно в момента. Абе, Розали, Франческо, то те не носи ли сутина? Добре, аз съм си вкъщи. Къде? Я да не ги в залета. Аз съм си вкъщи. Защо? Какво да? Освен това, е сега, ако си обърш, виж същото. Веднага показвам. Я със веднага показвам. Май, ако имаш... Мица не носи изпод планки. Не, защо? Ми не харесва. Не иска да си големи чичи. За какво да сутим без под планки? Ма не иска да си големи чичи. Това е. Ето сега с сутиен, има ли разлика? Ема, с такъв сутиен си. Сутиен? Ма покажи ми този сутиен, да ми ли аз сутиен? Не, кажи какви. Защо? Под планки не използвам. Не иска да си големи. Обичам банели. И банели не слагаш. Покажи сутиена да го видим. Ето го. Имам сутиен. Има ли разлика? Едва едно парченце плат просто. Това дори не е си сутиен. Това не е си. Просто ти стъпши от циците, така ли? Така си ми не. Не, просто не носи под планки и няма банели. Какъв е този сутиен? Спортен. Еми, дори да имам с банели и с подплънка, ще ги пробие. Да. Швеция, идните дни ще бъдат много емоционални. Ще бъдем много щастливи. Хайде, бай-бай. Хайде, чао.